Обаче, за да бъдеш успешен, първо трябва да си последователен, ама наистина последователен. Да си даваш сметка, че това, което искаш, ще отнеме време и че ти няма да можеш да живееш по начина, по който си живял до този момент. Че ще изисква някакъв тип жертви. Дали ще се откажеш от нещо, което до сега могъл си да пътуваш по-често, сега да, няма да можеш за известен период да пътуваш толкова често. Могъл си да харчиш хикс лева за някакви глупости, може да кажем, или прищевки, сега няма да можеш, защото тези пари, този ресурс ще бъдат насочени към твоя успех, към твоята мечта. И ако ти не си готов обаче да вложиш това нещо в мечтата си, в успеха си, в бизнеса си, в себе си, ако щеш дори, то тогава няма как това нещо да го получиш. И колкото и да ти казват, колко е лесно, отпусни се, визуализирай, направи това, мисли позитивно, всичко това ще остане, то ще стигне до някъде и ще бъде до там. Няма как да се придвижи по-напред, защото твоята готовност да отдадеш от своята енергия и ресурс не е на това ниво, за да го постигнеш. Ние сме там, където трябва да бъдем. Тоест, толкова колкото можем да отделим от нашето внимание, от нашия ресурс, от нашата енергия, ние сме там, където трябва. Защо ходим на работа, която не ни харесва? Защото там ни е леко, спокойно, аз я познавам, не си давам много зор, не работя, не влагам много от себе си, идва края на месеца, получавам едни пари, които може да не ми стигат, но аз ще съм недоволен, ще се оплаквам, ще съм жертва, както искате. Което от всичките тези неща го искате, то ще съществува. Защо? Защото аз не съм готов за нещо повече. Аз не искам да положа повече усилия, за да постигна нещото. И когато чувам различни негативи, ти знаеш колко хора фалират, ти знаеш какво се случва. И аз давам ухо на това означава, че аз нямам достатъчната вяра в себе си. А истината е, че дори не е толкова вярата, а толкова желанието, което ме движи да постигна това нещо. И си казвам, толкова зор да си дам, за какво, защо, Боже мой, я гледай, си намеря една работа, си ходя там, си взимам заплатата, ще хода, ще си пътувам, колко добре си живеех преди. Но това, именно това е уловка на коловоза, на рутината. Ние влизаме в една рутина, вървим, има хора, които работят по 10 години на една такава работа, независимо, че не им харесва, не ги кефи и ги затормозва. Обаче рано или късно винаги идва момента, в който или те уволняват, или ти напускаш по някаква причина. И изведнъж разбираш, че си озовал в ситуация, в която ти не си подготвен, ти не знаеш какво да правиш. Има нови технологии, има нови програми, има много нови неща в този свят, които ти някак си пропуснал, защото ходейки на това коловозче ти е било удобно и леко. Обаче живота има своя логика. Ето защо ние винаги трябва да разширяваме своето мислене, своята гледна точка, да овладяваме нови неща. Като почнете от нови телефони, нови технологии, нови възможности, нови знания, чужди езици, каквото си представите, спортове, всичко, което е ново, ние трябва да останем отворени. Най-голямото предизвикателство е за хората, които са консервативни и хората, които са на по-голяма възраст, защото те казват, не, това ми е много трудно, не, това не мога да го правя така. Аз преди това го правех така. Така че, ако искате да сте успешни, ако искате да постигнете своята мечта и да правите това, което искате, ще трябва да се научите няколко неща. Първото е да се разширявате като мислене, второто е да не се отказвате, третото е да имате реалистични очаквания, четвъртото е да знаете, че ще платите някаква цена за това нещо, петото е да имате готовност да вложите своята енергия, страст и желание това нещо да се реализира.